Здравейте, казвам се Ивона Андонова и съм специалист по терапевтичен педикюр в Ортоцентър 2. Днес ще ви разкажа малко повече относно най-често срещания проблем в нашия кабинет, а именно впитият нокът. Впитият нокът е доста болезнен и често създава болка и дискомфорт по време на ходене. Най-честата причина за впиване е носенето на тясни обувки, неправилното рязане на ногтите, травма, удар, също така и генетичната предразположеност. Как преминава процедурата по отстраняване на впит нокът? Почистваме зоната, дезинфекцираме, след това отрязваме впитият сегмент от кожата, без да засягаме здравата тъкан. Също така препоръчваме и домашна грижа за домашно лечение и повторно посещение в кабинета, за да контролираме състоянието. Не се притеснявайте от болката, запишете своя част онлайн на нашия сайт.